основното нещо е верността, точно може да бъде честността. А промеността приемането като основна, като вторична, учтивостта. Сега да ви запитам, лошо ли да си коректен? Да си честен, да си учтиш. Няма нищо лошо. Но това, както усещате от понятията, е това, което ние представяме за себе. Аз мога да бъда коректен към теб, аз мога да бъда учтив към теб, аз мога да бъда честен с теб. Това показва и какъв съм. Не е задължително да показва какъв съм. Действително. По-скоро аз говоря на въпроса как въздействам върху хората, отколкото какъв съм действително. Днес са много модерни, те наречените маркетингови стратегии. До работните места и обратно от домовете. Президентът на Турция Реджеп Тайип Ердоган проведе телефонен разговор с президента на Сърбия Александър Вучич. Информационният отдел към президентството на Турция съобщи, че президент Ердоган е предал на сръбския президент Вучич пожеланията за скорошно оздравяване на сина му, който бе установен и заразяване с COVID-19. По време на разговора са били обсъдени въпроси за следващи сътрудничеството в борбата с епидемията, предизвикана от COVID-19, двустранните отношения и регионални въпроси. Броят на жертвите на COVID-19 в света надхвърли 100 000, а числото на оздравелите е над 370 000. В Италия броят на починалите отново нарасна. За последното денонощие в страната са регистрирани 980 смъртни случая. Общият брой на починалите е достигнал 8950 000, а починалите над 7800. На организирана в Белия дом пресконференция президента Доналд Тръмп каза, че прогнозират, че смъртните случаи са станат под 100 000. Командването на сухопътните сили на САЩ призова следовете си 800 000 запасняци и до сега 25 000 са присъединили по сотените им военни части. В Бразилия броят на починалите е 1057, а на заразените е 19638. Бразилия е страната с най-много жертви, най-много заразени с COVID-19 в Латинска Америка. В Канада заразените за 24 часа са се увеличили с 1400 души и броят е нараснал до 2133 души. Икономиката на Китай такава каквато е. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте със седмичното обзорно предаване за китайска икономика с седмичен фокус с мен Тодор Радев. През последните седмици Китай е под ударите на епидемията от новия коронавирус от Ухан, в резултат на която практически цялата страна е под карантина, мерките за превенция и контрол са изключително сериозни и оказват влияние върху редица сектори, включително върху китайската икономика. След първоначалното преминаване на стреса и оплахата на хората от мерките, които те трябва да предприемат, за да осигурят своята и на семейството си безопасност, все по-често страната започва с Здравейте от мен, аз съм Мира. Темите, които коментираме тук, са много разнообразни.
Но задача е да се припазим на едно събитие, което поставя центъра на вниманието и тия дух. Ще чуете интервю с Гоп Тахмисян за третото лице на Божеството. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте със седмичното обзорно предаване.